Преди да започнем с клипа, искам да ви се извиня за всички смущения, които ще има нататък на видеото. Просто не знам какво става и не искам да не го качвам, защото наистина се получи много добре. И здравейте хора! Добре дошли в нашото ново видео на Roblox Brookhaven мини игри част 3. Днес ще играем под една като крайница, но из цялата карта с подсказки. Така че надявам се клипа да ви хареса. Първи е Хриси. Кой е Хриси? Ето ме. Добре. Къде подскачи? Втори Виктор се търси, после Цецо и после аз. Значи... Не, айде съм последен. Добре, аз съм предпоследен. Значи, Христо, ти да се криеш някъде из цялата карта. Добре. Така, криеш ли се? Да, крие се. Добре. Ние да се приготвяме, взимайте си коли. Любимата ми количка. Читърската. Ама трябва да ходя на улиците, нали? Не бе, просто отиваш някъде, скриваш се и с подсказки трябва да те намерим. Дай да промата бутна. Работи. Може да се кача в някой колата, защото на мен малко ми бъгна Brookhaven. Добре, качвай се в моята. Хриси, готов ли си? Да. Добре, първа подсказка. В града съм. Добре, в града е. Майче ви виждам. Да, видях Жеко. Видя мене. Мисля, къде? Който ме е видял, значи трябва да си. Добре, втора подсказка. В сграда ли си? Не съм в сграда. Да. Как се малко? Басейна провери вече. Той не знае това. За да се Може да го знае. Трета подсказка. Втора. Питай ме. Не, ти трябва да кажеш. Ти трябва да се измислиш. Крие се нещо подобно на стена, но не е стена. Крие се до стената. До стената? Да, но не е стена, нещо като... Не знам, това е подсказка. Нещо като не знам, ето ви подсказка, не знам. Много добра подсказка. Само ще ви кажа още едно, стената е тухлена. Тухлена? Да, от тухли. Къде е тухлена стена? То що ме от тухли? То всичко е от тухли тука. Казвам ти. Тухлена стена. Чело, този скин става, така съм се променил. Да, така. Видях преди малко колата на Женко, сега видях две кафяв джип и една кола спортна. Виждам все още колата на Жеко. Жена, кога ми буташ колата там, бе? Не знам. Така, подсказка. Стената, върху което се намира, е нещо върху зелена трева. Стената се намира върху зелена трева. Уау, мале. Какви подсказки? До мен има едно дърво. Може би в гроб. Не е в гроба. Не съм в гробища. Даже не знам къде се намират. Добре. Колко време имате още? С време ли? Не, или докато не се откажем, или докато не те намерим. Добре. Значи до безкрайност. Значи, който иска да се отказва, да каже да. Добре. Да казвам ли следващата подсказка? Да. Стената е сива. Ето, всички стени тук са сиви фактически. Здрасти! Да! Genius! Тук се бех скрил. Викторе, ти не провери ли тук по-рано? Не. Беше проверил. Добре, сега? Кой е? Сега е Бутин. Да. Готов съм. Добре, готов. Давайте. Първа подсказка. В града съм. Вау!
И виждам Виктор. Веднага? Виждам Виктор. Ето ти е, и аз мога да виждам на най-голямата камера целия град. Не, аз не съм на най-голямата камера. На нормална камера. Да, но нормално. Да гледайте, ето пълен нух на тая. Просто съм пълен нух. Браво, Хриси, не знаехме. Къде ли може да е було? Не знам. О, чакай, мисля, че знам къде е. Някъде около детската градина. Да. Добре, аз отивам в училище. Колко коне има тук? Ето, Brookhaven School. Аз съм там. Добре. Малко. Бученски, в училището ли си? Не. Не, добре, не е в училище. Значи втора идея мога да е в... Чакай малко. Един път помня къде те намерихме. Виктор те намери в един фритюрник. Ти ме намери, не Виктор. Не, Виктор те намери в фритюрник. Аз те намерих, да. Чакай, че вече забравям. Дейкер! Какво е това? Просто е кон да знаете, че му виждам коня. Викторе! Знам на къде тръгна коня. Значи някъде тук в Дейкер. Не, може и да не е в Дейкер. Може и да е някъде в тия сгради тук. Какъв Дейкер си 5 лева? В Дейкер? Ти не знаеш какво е Дейкер? Добре, в детската градина ли си? Да, даже съм близо до детската. Аз се питах дали си в детската. Не съм в детската. Близо е до детската. Да. Дори някой се качи до стълбите до мен. Оле боже, стълби, това е. Ей, тук се намира хора. Ей, тук. Викторе, където ти е коня, там се намира. Къде? Да, там. Ето го Виктор. Викторе, къде си, че те вижда? Тук до едни други стълби, до твоите, къде търсиш. Значи той каза, че вижда кон. Да. Значи трябва да е някъде около това поле. Подсказвам, Вижело мина буквално през мен. Пред теб. Да. Пред теб. Колко сложно. Аз полицайска иска да заключи Хриси. Добре, щом съм минал пред теб, значи си някъде тук. Някъде се заврял. Да. Добре, тук не е. Значи къде е пред нас? Има някакви кашони тук, където мога да минавам през тях. Здрасти! Тук ли е? Виждам ти косата! Айде! Бочи, излезай! Ейко. Да. Сега е Жело. Сега съм аз. Всички отивате на къща 11. Добре. Имаме си колички. Ама на мен не ми дава. Защото си в кола. Добре, правя си някаква кола. Така. Аз ще се скрия на необичайно място. Да знаете, хора, имаме право. Ето там, където гледам в момента. Ето е моята любима кола. Добре, браво, любима кола. Така. То не е кола, е някаква джипка, брат. Чакай малко, аз може да... Не сте на къща 11. Да знаете, че хора малко ще пообикалям. В града ли си? Не. Подскака? В Волта е сигурно. Бучи! Ще провериш това помещение, къде има 5 лампи и се намира там в планината. Аз ще проверя в Волта. В кое? Едно нещо. Жълтен, си се скрил в лодката. Не, нямам право фотки.
Не така лодка, ми тая къде е на плажа. Да, мога. Аз не знам къде е плажа. Желю, виждаш ли някой? Не. Геро, на остров ли си? Не. Значи, Геро, няма го открием. Що? На лесно място ли си? На необичайно място. Добре, значи не си в града. Аз бях до плажа, до панелите. Панели ли каза? Намерихте. Кой си намерил? И аз не знам. И аз не знам. Кой намери, бе? Пече, аз дори аз съм на много просто място. Преобърнах си колата. Аз съм на някакъв плаж. А какво ще стане? Желю, дай още една подсказка. Добре, да кажем, че виждам почти цялата карта. Без тази част зад най-голямата планина. А във фермата ли си? Не. Аз търсих сега в фермата. За много яко място. О, Викторе, виждам ти колата. Там където е Виктор ли си? Не, аз не виждам никой. Викторе, чакай ме, аз се качила. Опитвам се да забележа някой. Хриси, къде си? При една лилава кола. Искам да ви кажа, че дори не съм се скрил. Не се крия в момента. Просто стоя на едно място. Буквално не съм зад никаква стена. Намерих се! Не си. Това си ти! Не съм. Подскачам ли? Тук някакъв ходи. И така съм аз, бе. Желя, аз в момента ние с Хриси сме на плажа и го преобръщам. Спри, просто се махни от живота. За сега видяла ли си някой? Не, между другото никой не съм видял. Поне ми подскажи къде си. Аз ли да ви подсказвам къде съм? Желю, ти в помещение ли си? Не, буквално съм на открито. Добре, да кажа, че не виждам абсолютно никой от вас. Но близо ли сме до теб? Де да знам, щом не ви виждам, мислите, че сте близо ли? Да. Не. Чакай ще си взема бинокъл. Жейко! Да. Аз отказвам. Добре, Хриси се отказва, Хриси нямаш право. Ако ме намериш, нямаш право да казваш. Добре, а можеш да си карам джипката? Да, можеш, но нямаш право да казваш. Къде съм? Ако ме откриеш случайно. Ей, кой ми взе колата? Не знам. С бинокъл не ви виждам. Аз е кола да видиш някаква... Викторе, пак се телепортираш. Хора, вие... Къде? Вие защото търсите ли стоите на някаква къща? Викторе, искаш да се откажем? Моля? Викторе. Не, трябва да го търсим до край. Подсказка искате ли? Да. Паднах си от мястото. Най-хубавата подсказка направо. Да, и това трябва бързо да се върна, преди да сте ме намерили. Това е най-бруталното място, което намерих. Браво. Жека. Добре, върнахте на мястото си. Розовка кола. Колата е преобърнала ли? Чакай да ви аз бинокъла. Не, която просто си кара. Значи е бученска. Да, това са. Прави ли кръстчета? Чакай само да намеря. Виждам нещо. Да, правиш някакви кръстчета. Виждам те с бинокъла. Ало ли ме виждаш? Буч, къде си? Тук.
Ела при самолета, където е самолета. Добре, самолет. Да, аз съм при него. Ела. Ей, тук ме вижда. Ела ти кажа къде. Ей, тук в тази зона. Да, виждам те. Ех, Желю. А с бинокъл или без? С бинокъл. И без бинокъл също. Сега не те виждам. А тук начин не е. Да, бе, Тя виждаш ли ме? да, бе, виждам ви. Подскачкате. Жеко! Да. Поне... А те още не са се отказали. Да, бе. Желю, май те виждам. На кафяв пот ли си? Не. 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 О, видях го, ама няма да кажа. Желю, стой си там, къде си. Не бегай от никъде. Видях къде се е каширал малкия. Там е. Ама ти не подсказвай. Верно, нищо не чуха. Виктор, къде си? Горе. Желю, виждаш ли ме тя? Виждам някакъв розова кола. Виждам и друга розова кола. Къде е тази розова кола? Не знам. Аз нещо бъсвам с нещо не видим. И виждам май Бучински седи на едно място. Желю, ти стоиш на открито място. Да. Има пак някакъв двойник. Някакъв двойник. Пак ли има двойници? Желю, те тук пред тази къща виждаш ли ме? Нищо не виждам. Чакай. Виждам или пиксел. Виждам те, ама с някакъв пиксел. Аз я? Чай. Жеко, ти виждаш ли ме с пиксели? Да, виждам някакви две розови коли с пиксел. Виктор, аз не те виждам. Ти къде си? Аз не те виждам. Не. Аз тук видях един човек, който се разхожда. Жеко! Нали знаете, че може да има и други хора в този сървър? Да. Имам ли право да кажеш това кола съм аз? Не знам с каква си. С танк, ако ме видиш, че съм танк, не казвай нищо. Добре. Те бучи, видях. Виктор, отказваме ли сте? Не, още мъни. Ако Желю дава още малко подсказки. Какви подсказки? Аз подсказки, те са пълни да съществуват. Казвай ни, когато не виждаш. Аз това правя. Виждам ви и двамата до къщата сте. Жеко, трябва да си издадеш място, защото не остава много... Вие трябва да ме открити, бе. Буквално съм на най-очевидното място. Аз съм на срещуположното на най-голямата планина. Пич, аз съм в самолета. Вау, много яка гатенка ни даде. Да. Вау, срещу противоположното. Даже аз не мога да го кажа, ма пък амо ли да го разбера. Сигурно е... Добре, ако гледам само напред, виждам... Значи гледаш назад. Виждам остров от дясната и от лявата страна. Който си? Крис, ела тук долу на моста. Ела, аз те виждам. Да, виждам някаква милиписел кола. Ела. Каква кола? Къв цвят? Лава, каква да е? Тук съм. Тя на къде кара в момента? Не мога да го обясня. Все едно към някакъв мост караше. Ясно нямам. Аз виждам тук някаква лилава кола. Заедно си има към Жило. Няма право. Виждам някакво... Не, това не е.
Викторе, Христо ще ти гепи колата. Риски ти гепи колата. Отказвате ли се? Да. Бученски? Викторе, ти? Ами аз искам още мъничко да го потърся и му да се откажа. Айде по-добре се предадем. Айде по-добре да го... Още малко да го потърсим. Тоест няма да го намерим. Да, то вие, щом не сте ме намерили до сега, няма как да... между другото, видях някой с розова кола. Няма как да ме намерите. Аз отказвам. Добре, значи само Виктор търси за сега. Ама Виктор предава ли се? И аз се предавам. Добре, елате на онова голямото кафявото нещо. Аз бях там. На онова място, където Виктор каза, че е видял някакво човече. Ама аз не знам къде е. Ми нали каза, че си ме видял. Чай, аз не помня. Жеко, ще кажа нещо смешно. Даже аз не помня какво стана вчера. Какво правих вчера, не помня. Насти! Ти къде Добре, беше? мой ред, отивайте, телепортвайте. Бях буквално зад онова на там, там бях зад това. И само... А, нали на едно място трябва да се стои? Да, само смисъл се подавах, за да мога да ви виждам. Буквално. Така, давах една-две крачки напред, виждах ви през бинокъл, защото искате да, когато ви видя, да ви кажа, аз така няма как да ви видя. Лъжите ми са на топ ниво. Отидете на къща, сега ще ви кажа коя. 11. Не, на моята къща 18, отидете на моята къща 18. Какво каза Бученски? Да вземеш като моята кола да бизоним 3. Елате на къща 18. Там. Ето, моята кола. Тук е моя дом. Давай, Хриси, такова и кола. Добре. Кой сега търси? Ние. Бизоним! Давай, бизони го! Бизон! Хриси не може да мръдне от нас. Знаеш кой ще си направя друга кола? Добре, ние и нея ще избизоним. Малко е трудничко. Моята любима количка. Давайте, търсете. Добре, търсим подсказка. Не в града. Не е в града. Добре, разделяме се, аз отивам на там, вие на драм. На драм ли казах току-що? Ти не си не е в града, означава и не в къщите, нали? Да. Значи... Да. Аз заседнах. Браво, и аз. Ела да видиш. Аз се обърнах, не мога да видя. Трябва да го намерим и да не се отказваме. Викторе, да знаеш, че ако си се скрил в някоя ливада, смисъл си се забил, нямаш право, защото... Мисля, че е очевидно. Къде Викторе, на плажа ли си? Не съм на плажа. Къде съм се забил, Жеро? На остров. Има едни ливади, в тях може да се минава като малко човече, просто ти може да се забил някъде, там ли си? А такова на остров ли си? Не съм на остров. Не е на остров. Добре. Не е на плажа. Значи, добре подсказки. Желя, ти сещаш ли се къде е? Не, да, сещам се, имам нещо на представа къде може да е. Аз мисля, че е във фермата. Добре, ти търси във фермата. Аз мисля... Виктория, казвай, когато виждаш някой. Добре. Какво виждаш около себе си? Аз съм в закрито пространство. Ама не си в помещение. Може да се каже, че съм в помещение. Ама смисъл... Аз сетих къде е Виктор. И аз се сетих, между другото. Ама чакай малко, ти не си в помещение, в нещо.
помещение, не в някаква, например, къща, а в, да, такова помещение, не в къща. Така. Не Влезнал съм в нещо, ама не в такова помещение, където през нещо да се влезе. Аха. Има си вход. Значи, Ако разбрахте нещо това, което каза, сте богове. с нещо. Има си вход. Има си вход. Мгм. По тази логика, колко входа има? Колко? Аз ще проверя в банката. Не е в града. Ама аз... Не е в града той. Той е най-полезния. Пръв се отказа за мен, което означава, че нещо е подкупена работата. О, Бученски, и ти ли си тука? А, не. Помещение, ама не в къща. Това е много трудно. Абе, аз не мога да намеря, бе. Където? В дърво ли си? Не, нали казах, че не съм в такова, където през... Каква е тази бензиностанция сега тук? Как? Бензиностанцията е май в града. Да, в града. Аз отивам на някъде, ама моята джипка все едно не съм ми казал на къде да ходи. Викторе! Ти си... Не. Какво пише? Не си на Брукхевън електрик. Там какво е. Аз паднах на някакво място. На панелите ли си? Видях една розова кола. На соларните панели ли си? Не ги виждам. Тук ли? Не е Виждам на една памет. розова кола до онази къщичка. Върти ли се в кръг? Не, ами в момента... Да, върти се в кръг. Жили, аз се върта в кръг в момента, пред една къщичка. Значи е Бученски. сега аз ще сменя колата просто. Моето място е 3000 по-трудно от Джеро. Значи някакво забито място, пич. Аз мисля, и сега ми каза, не виждам панелите, а ги виждам. Ето го Бученски. Около... Чакай малко. Не си на плажа... На нещо като планина ли си? Да, нещо като планина. Малка планина. Не, като хълм. До хълм. Значи не е най-високата планина. Не е на най... Жили, чакай ме. Аз видях нещо като хълм, майче. Хълмче. Се предавам. Отивайте на къща 18. И аз се предавам. Аз съм на къща 18. Хора, търсим го, да не ви казвам от колко време, просто безмислено беше и ние с Христо се отказахме. Бученски още не се е отказал, мисля. Да, още не съм. Да, не знам какви са му тия търпения, просто имам чувство, че още малко и... Снимаме от 40 минути. Буквално те ме търсиха 20 минути. Виктор го търсим сигурно 10 минути. Добре, аз се предавам. Добре, къде си, Викторе? Много добре ви го... На коя къща да отидем? Там, където видях Бученски как се върти в кръг. Да. Малката къщичка. Добре, аз съм с това на Скуби-Ду. Има такова като кемпер на вечерните. Давай, казвай къде е. Елате насам. Така, хора, малко трудно беше да намерим тази къща. Не, тук ли си бил? Това не го знаех. Жело, ела, най-скришното място. Тук бях. Не си отишъл точно на това място. Точно ето тук. Ти съм подал, че си бил вътре в нещо. Добре, след тая. Хора, надявам се клипа да ви хареса. Лайк, сабскрайб към банки. Извинявам се, че е толкова дълъг. Надявам се да ви хареса. Да ви харесва. И чао.